Матчът започна по-добре за гостите, които успяха да организират добра контратака и Георги Чукалов останал сам срещу вратаря на Верея реализира. В 37-та минута домакините изравниха. Защитниците на Локомотив не успяха да изчистят центрирана топка в наказателното поле и най-съобразителен се оказа Добрин Радилов, който изравни резултата. През втората част възпитаниците на господин Мирчев успяха да поведат след отлична комбинация, завършена хладнокръвно от Златимир Илиев. Третото попадение в матча падна в 80-та минута. Чудесно открадната топка и центриране, завършено от Добрин Радилов, доведоха до комфортна преднина за Верея. До края на двубоя домакините вкараха още два гола. Първо Добрин Радилов оформи своя хет-трик 3 минути преди края на редовното време с удар извън наказателното поле. В продължението на двубоя Симеон Илиев се разписа за крайното 5-1. Изразителна победа 5-1 срещу един от директните противници, защото много добре знаем всички, че на този етап нашата школа Верея се борим от 19 да не изпаднем. Това е целта. Най-радостното е, че се получиха, слагам труда на момчетата за головите, хубави голови, но и съм много доволен от играта. Виждам искрица в отбора, почва да подобряват, както и в ДИТ също играха добре, независимо от негативния резултат. Това е пътя. Важното е да играят добре и да печелят. Това по-хубаво, значи сме тази седмица сме работили добре. Това бе втори успех за Верея от началото на първенството, като тимът има и едно равенство. Знаете, тук срещахме постоянно водещи школи, не успяхме неубедителни резултати. Имаше напрежение в съблеканите, както и в мен в тренировъчния процес, така че да, едно спокойствие ни да, но не означава, че трябва да спираме да не работим и да се примерим с тази победа, защото ти първа започва. Но съм доволен от начина на поведение на игра. Водихме матча, на моменти и Лок Пловдив си имаха своите положения това. Не се умяха и бяхме по-прецизни в завършваща фаза и се поздравихме с победа. Следващия кръг Верея гостува на Славия на 29 октомври.